Направих един квик стоп за кафе сутрешно и като слизнах от колата, като видях колко хубаво съм паркирала и направо много хубаво ми стана. Пристигнахме. Между другото, аз очаквах тази сутрин в това време да има движение. И то доста. В смисъл там, откъдето аз минавам. Защото който живее в Кичука ще ме разбере просто. Аз не съм много да снимам, да. Първа тренировка правим кръщи. Припери ме ръката. Приключихме тренировка. Ще гледам с мама. Отиваме обратно към Даскало. Идвам да се оплача. Закъснявам заради тия двете. Закъснявам за тренировка заради тях. Писна ми. Искам си вкъщи. Не да го качваш! Аз закъснявам заради вас. Не да го качваш, Андрея! Добър ден. Здравейте, хора. Андрея, няма да ви кажа. Сашка скрива Вики. Вики, обърни се. Свършихме. Искам да умра. Аз и Вики едва ме скарахме, правихме стълби. Саши, какво прави? Правих 4 високи на стадиона, бягане и висок голям. И после гръб. Ай, чао! Аз отново се приведох във вид. Отивам на сбирка с моите гугутки. Имам нужда да се разтоваря психически от този ден, защото никога не съм се чувствала толкова зле. Закъснявам с 6 минути вече. Баща ми е виновен. Да. Браво, браво. Ето е декларация. Всички Здравейте, хора, днес правим влогата. С Сашка пак закъсняваме. Хора, няма, защото е. Ще те тъпа. Ще те тъпа. Да обичаме. Оправих се, належах се. Сега ще отивам към нас да обядвам. Най-интересното от деня ми днес ще бъде, че отивам на ногти. В смисъл, има си нужда. Така, връщаме се от ногти. Това е лявата ръка. А това ми е дясната, няма панделка. Влог, добър ден! Вечер. Ляо влог. Знаете ли, че май се отказвам да ставам влогърка? Моята ера на влоговете мина. Бях на 7 влогърка. Аутфита. Чакай. Аутфита. И моя аутфит е влог. С дънките, които не ми станат. Значи, Мрете ми беше пратил един тикток и беше написал, че неговата жена е тая, която подскача в дънките. Ами хора, аз тия дънки, мама ги беше изправила. Мой размер си сега, мисля тук, че се опитвам да се фитвам в малки дънки. Мама ги беше изправила и една сутрин тръгвам аз да ги обличам за училище, обаче не мога. И събудих мама да държи дънките, аз да подскачам в тях. Значи, твоята жена съм, коте! Значи влог. Само в центъра на Пловдив. В средата на голяма улица могат да сложат сцена. Какво ли е метал или ще не знам какво ще е. Все едно съм на екстази. Бахти, все едно съм на екстази, човек. Спря! Тия що ми спряха сега това? Аз за едно нещо да им се зарадвам тук и те ще ми го спрат, бахти. Ще му открадна това за бирата и ще пият бира, ама Има ли нужда да коментирам? Според мен няма нужда да коментирам просто. Спря! One of them pretty cat dogs trying to hold my back through my drawers. Stepped on stage, didn't think I saw her. Creeps up behind me and she's like, yeah. I'm like, I know, let's go to the place. No time to waste, back to my Ставам рано!
Аз не мога да повярвам, че е 7 часа. Вместо съм с флегота, аз отивам на училище. И на всичкото отгоре човек съм 12 клас. Но отивам с стил. Единственото хубаво нещо. Да. Здравейте, ние там сме двете. С Сашка днеска няма да закъсняваме. Часа е 9:52. Да. Да. Ние днеска сме на време. Бързо Вижте колко съм ниска и не мога да си видя. Оле. Мале. Отиваме на тренировка и после може да се видим. И Сашка се слива с децата отново. Да. И ако Виктория дойде, ще е супер. Не вярвам. Не. Оцелях в тренировка. Влог, ето е Бояна. Да. Моята звезда. И аз съм скъпа. Вече сме чисти. Сега трябва да хапнем. Да. Но първо да отида да си взема колата. Добре, не съм оставила това огледалото, защото вижте. Така. Ето тук забих пирон. И се опитах, нали, да го вдигна огледалото. Обаче това огледалото стърчеше и реших да го натисна и този пирон не беше хубаво забит. И падна пирона и така направи стената. Искам да видите как ми е. Да. Значи аз съм висока 1,75. Аз имам храна на устата и тук говоря... това... Чакай. За влога ми. За влога ми. Треньорът какво ни каза? Обяд. Вики, ядеш ли? Да. Обяд. Това нещо ще опустиш. Майната ти. Я дай пак. Майната ти. Трета смяна. Чек. Братле. Ивелин Михайлов от правителството, братле. На мамо. Трета смяна. Чек. Хайде да ходим на тренировка. Да, тениска съм, защото и без това ще се съблика катида, така че след тая с удол съм готова. И съм клекнала, защото не ме хваща огледалото. Така. Хора, Виктория, тук съм тук. Вики се върна. Ние пак закъсняваме. Имаме 6 минути, ама ние сме... Ние. Да. Чак да падна. Думайте, защо се бият? Постелката ще падне. И аз. Отиваме на Тренинг. Днеска ми казаха, че съм инфлуенсърка. Аз не съм инфлуенсърка, защото една стотинка не съм видяла за всяка една простотия, която съм качила. То дед го е казал. То дед го е казал. Какво щях да кажа, че майка му, обаче няма как. Може да умре. Ще направиш бип. Ти буквално за 3 цяла фамилия тук ще усещаш ли от това? Братле! Другия съществува още. Не за дълго. Така. Имам 9%. Исках да кажа, че с Вики си оцеляхме тренировката, правихме подскоци в пясъка. Александра също, обаче ние правихме и диагонали. Ама хубаво ме чакай. Вижте как. То не се вижда, мама съм малко мръсна. Ами да, то и аз. Да. Все едно имаш... Как Петър за това изглеждам толкова пократително. Тея. Това е само за тия, които ме харесват влога и са искрени. Пак не затворих вратата. Кафенци. Още не съм дошла и вече взех за меде. Да. И не иска да ходим да ядеме. Аз не ям сутрин много рядко. Баничка с бузичка. Не, брат, никога не ядих баничка. Добро утро, за не знам кой път. Много съм хайпната
И сега бързо, защото ще закъсне за тренировка. Айде да се преобличем. Тук на огледалото за високи хора. Айде ходим към стадиона. Утро! Здравейте хора отново! Пак от мен е Сашка. И Виктория отново. Да. Що да е тук? Можете ли да познаете къде отиваме? Отиваме. Отиваме тренировка. Отново. И пак имаме. Имаме вода този път. Имаме вода този път. Айде се включим в стадиона. Да. Вече съм по-адекватна. Да, вече съм тренировка. Аз казах си, че ще се включим в стадиона, но просто тръгвам. Аз се включих преди ти да дойдеш. Ти си в другия край на стадиона, бе! Е там. Е там долу. Буквално там. Е там долу. Ние сме тук. И правихме почти еднаква тренировка. Само дето аз правих 150, тя 100. Сме много лъчи. Почивка малко. Почивка. Да. Моето котенце пише бележка. Да, по семейни причини да се срами, защото господина и днеска ми пише доброто, много ясно пише доброто, господин Търтър. Ох, чакай, на мен преподаваше и викам, пак ще ме труден човек. Вика, до днеска има ли как да си я предава, тия хора ми разкатаха фамилията, сам да ви кажа. Гледам някакъв лайф, тук играваме се на хората. И да. Да. Аз не закъснявам. Не. Изобщо. Няма такова нещо. Оправих се. Хайде да ходим, защото имам 3 минути да до стадиона, което няма как да стане. Не ме закъснявам. Отново. Ами аз отидах на стадиона, обаче правих минутки и буквално той ми каза, разтягай и се тръгвай. И сега отивам догоре да си взема багажа и да прибирам момичетата, защото... Защо не? Защо не? Да. Така. Ох. Go home, защото трябва да ме обработвам, трябва да ме качвам. Добър ден. Добър ден. Добър вечер. Go home. Казаха ми go hard or go home? Go home. Тръгваме си. Go home. Pick Петък me. е. Pick me. Get out! Пак отиваме на център. Да, ама живее в Пловдив, във втория най-голям град в България, май не знам къде да отидем, няма. Слава, аз като те попитах къде да идем, ти какво? Ти си с колата! Ами, човек, не знам вече къде да отидем, ние сме доколили всичко. Госпожице ВК, нещо да имате да кажете? Супер нископосна работа от община. Не, супер нископосна работа. На това ли вълчат в строителния? Да пръска пръскачката по асфалта. Гледай. Строителния мочат как да шпакловам, какво арматура, какво кофраж. Не, че знае. Ама млъква има. Знаеш ли Филип Лагер, който го надговори? Е там. Буквално това там не знам какво е, шахта ли, махта ли, путки майни. Госпожице ВК, оправете си водоснабдяването. Нямам подръчни. Нямала. Там има една кофа, мога да я използваш. Няма да помогна. Нямало да помогни. Да лъжиш сега тук, аз затова ли плащам данъци, ма? Ти не плащаш данъци. Кой ти каза, ма? Така, влог, в момента сме в Нареченски бани. Часът е 1:19. 1:20, ма кой 19? Тихо. Те идвам тук, защо има по дяволите блокове? Значи, Нареченски баня е по-малко от Кечука. И има панелки. Има ли нужда да коментирам? Буквално пътищата са им по-хубави, отколкото на те в Кечука. Аз просто съм шашинг и тук е 15 градуса. Да се напикая. Така, раки-цак, раки-цак. Добро утро!
Майко мила, денят е неделя 6:27 и това ще го видите в 8 часа, защото така ми дойде. Защото вчера като го обработих, ми изчезна повече от половината влог и се ядосах и на капкът, ядосах се и на себе си и до сега съм си играла да го правя на ново всичкото, така че приятно гледане, оставете по един лайк и с вас ще се видим следващия път. Довиждане!